Последните ти събития. Да. Не говори, ако искаш. Ще там По-важно, има трети човек, има приятел, който Аз не застава. мисля да ти кажа често, че това е проблем. Ма тогава мислеше, че приятел е този, който е застанал между Те вас. са много факторите. То не е само това. То просто проблема беше по-скоро финансов. Лари, по-важно е, че се гледа детето сама и е при нея. То е при мен. Детето никога не е било там. То е било там за малко и то, кога аз, нали, защото А някакъв не исках интерес да има ли да прекъсна. бъде там? Примерно да иска да го вижда? Той казва, че иска, обаче не е. Примерно сега, като го дадох, пак. Пътите, които съм му давала, той изобщо не се прибира, изобщо не го гледа. А го гледа Изобщо не баба се и дядо. занимава. Не, Дори това баба и не е. дядо не. Някаква жена, аз първият път го намерих в някаква жена, която е детегледачка очевадно. Много тъпо. Втория път просто един приятел отиде да го вземе. Защото той беше тогава? прекратил всякаква комуникация, въобще не те прибираше, аз не може да не знае къде е. Той не бе още на себе си. Не знае къде е детето, нито нищо. Що го иска тогава? Е така, не знам. Е така да каже, че... Защото той гледа да пази някакво поведение пред обществото, че, нали... не знам. Се грижи за детето. Аз всъщност да, не го иска, защото последните неща, които Белла е фигура казал, се казва на италиански. е, че иска да си уреди неговия живот и не го интересува и е казал, да, оставих детето, да. Може би е малък. А сигурно. Те има хора, които никога не порастват. Чакай сега, на близо 30 годишен мъж, 29, може ли да кажеш, че си малък? Да знам. Не си малък да правиш деца, но си малък да ги отглеждаш. Да. Не, проблема там беше... Това вече не са ми фенове, Меги. Финансовата част Тези беше не са ти. по-голямо значение. Как бе не са? Са И ти. може би това, дето ти каза за Борис, живота, ама като си Малко се са наживял по-ниско. и като не си се наживял, защо правиш? Ама така са При излетяли Борис поне. малко странно станаха нещата. Дръмнали, спинали. Те по някое време... Той на колко години е Борис? Ти ли си На пазителството 41? на цигарите? Да, те тогава преколяса. Ти днеска си като червена Еми, да, че аз каша. съм минала предишния Кой стадий. е кумчето? Критичната идва при тях тогава. Лари, когато той се твърдеше, че иска да вижда много детето, Много си аз сладка. постоянно пиша, ще дойдеш да видиш детето, днес ще дойдеш ли, днес ще дойдеш ли, а кога ще дойдеш? И той трябваше да го отговор. чакам да благоволи да дойде. И той каза, тя не ми го дава. Защото, примерно, има случаи, в които, да кажем, е болен или нещо от сорта. Аз казвам, няма да го дам, нали, защото не е добре. Примерно, ще разберем за други дни или нещо от сорта. И после вече при последното му изоставяне на детето казах, не, аз няма да ти го дам, когато ти определят това с тормоза, да пътувам на някъде си, да си влача детето. Да, за него не е проблем, детето постоянно се размъква нагоре-надолу, е така, като турба с картофи. И аз направо така бях. Защото той е принца на Монако. Как да ти обясна? Принца на Монако ще си седи при принцовете.